Руската операция в Сирия цели да стабилизира легитимната власт на президента Башар Асад. Това призна президентът Владимир Путин в интервю за държавната телевизия. Чрез руската операция в Сирия и нанасенето на въздушни удари трябва да бъдат създадени условия за политически компромис в арабската държава, заяви Путин. По никакъв начин ние не искаме да се замесваме в какъвто и да било между религиозен конфликт в Сирия. Имаме само една цел, която е да подкрепим законните власти и да създадем условия за политическо уреждане на ситуацията. Върху това сме мотивирали действията си още от самото начало и от това сме водени и в момента. Путин отрече, че руските въздушни удари са насочени по умерените опозиционни групи. Без подкрепата на Москва терористични групировки могат да превземат страната, допълни той. В случай, че Съединените щати наистина знаят по-добре и искат да се борят с тероризма, нека да ни покажат местата, където се крият терористите, къде са щабовете и складовете им с оръжие и оборудване. Да ни дадат целите. Кое е по-лесно? Но за сега не сме достигнали такова ниво на съвместна работа. Нека да повторя. Първите контакти на военно равнище са осъществени. Водената от Съединените щати коалиция обаче обяви, че няма да си сътрудничи с Русия във въздушните удари. Това става в момент, когато сирийските правителствени войски са успели да си върнат от бунтовниците част от провинциите Идлиб, Хама и Латакия.